И здравейте, потребители! Аз съм отново Dark99. Аз съм Nesquik. Да, при мен отново Nesquik. Втори епизод Ultra Survival. Така нататък и най-накрая намерихме някаква пещера. Която всъщност и аз не знам. За първ път идвам тук. Да, бе. Ако искаш ела насам, да такова ми тази вода. О, насам е по-яко. Не, наистина, виж насам. Тук има... Айран, виж. О, да. Взимай го. Аз съм го изпуснал това правим. Не видим какво става. О, тук има кол, тук е мъничко. Тук е мъничка. Не сме в пустиня. О, надолу има, виж. Ела надолу, асансьор има. Майтап да е за да... А, не. Не за да не има пак на... за да не е вече. Сериозно ли, бе? Еми, ще ходим към водата там. Не ме прекарвай. Без риска, Марси. Да вземам ли факлите? Чакай. Абе, дръж тук да знаем, че ми довали. Само една ще оставите, тези две че ги оставили. Ако искаш насам да тръгнем. То насам отиваме нагоре, между другото. Не, там отиваме, бе. Кажи го е пустинята. Ами, ако искаш... Давай там, дето се връщахме. Дето, ето, тук. О! Какво стана, бе? Къде си, бе? Лутава, че гръмна нещо. О! Добре, сървъра лагна. Да. Той в момента си лаги. Да. Добре, една Една скясна пещера, няма ли, бе? До моята къща има една много хубава пещера, ама аз се ограбих вече. Освен да почнем на някъде или... Ами, да знам, нататък има нещо. Аз продължавам на тук. Трябва да си направи кирка. О, тъп пак тук къде идваме. Чакай, аз почвам тук. Добре, малко ми лаги, извинявам се. О, аз намерих с мината често и там деца. Спаунър ли? Не, тупа са при мене. Ма, внимай сега, внимай, не ходи никъде. Скилай. Май да скочим. Мяри. Озорите ма те, като гледам долу. Да, абе, зайдем озорит ли сме. Те, сега. Тук има... добре, ето. Айран има тук. Опа. Нищо. Айран. Задънена. Какво стана, бе? Насам има. Ела, назад. Малко ми спря мишката, но прави се. Все пак съм на лаптоп. Ето тук. Сега, ела насам първо. Много ми работи се намира обаче тук. О, то слава някак трябва да запушим. Да. Те става ли? О, зад тебе! Погледни зад тебе! Добре, бе. Погледни зад тебе! Чакай малко съм авка. И така, спасявам... Извинявай, че малко трябва да съм авка. Технически проблем. И така, спасявам малко тук. О! Моят герой. Да, твоят герой. Кой ли ще прави без тебе? Се бие с семена. Сериозно ли е? Разбирате ли, бият ма 3 зомбита и аз се бия с или кирка, или семена. В момента съм с кирка. И ги налагам жестоко и им пръскам мозъците. Трябва да правя клип с Веном. Дет не го познава, може че... Добре. Пощ! Стига, човек! Аз ги бия, те идват още и още и още. Да, бе. При мен... О, фак. Колко са при те? Ми сега зомби убих, селенен, паяк. Аз само крипър ми липсваше. Добре, човек. Убивам го, удрям го 40 000 пъти, той не мре, бе. Мерсаж, крипърче. Кажи сега, не е ли гей? Какво е? Гей. Срано, че сега ще изключа щамана от скайпа. Добре, но виж го сега, гледай как ме ядосва. Гледай го. Гледай го. Какво съм ти направил сега, какво искаш от мене? Днес полудява. Да, не съм спил за днеска хапщата. Ти нали си наркоманче? Давай. Точно така. Продължава същия дух. О, Димри, бе. Добре, сега на къде хукна? И аз не знам. Тръгна на някъде, навръх мади. Добре, виждам те. Така ли, аз не те виждам.
Добре. Добре, What the fuck? Виждам ти надписа. Давай, аз. Ето. Да, точно, ето го. Я се обърни. Ако искате ми видите скина, ето го, най-якия ми скин. Много як. Добре, я се Пич с обърни. слушалки. Обърни се. Пич с слушалки, виждате ли сте? Да. Виждали сме пич с слушалки. Давай, слушам 100 кила. Кой не слуша 100 кила? Ти. И. Ама някои хора дет не слушат 100 кила. Добре, сега отди... ела тук. Ела сега насам. Давай се върнем. А, не. Аз към ай се върнем, то така е мога. Спанър! Човек, тук трябва много факли. Тика, гледай. Ко правиш, бе? Изостави ли ме, бе? Давай. Абе, разси се на спанъра, бе. Ах, майка. Къде изчезна пак, бе? Къде то спаунър, че, бе? Да ни падна долу, бе. Оп. И къде си? Зад тебе. Ами и къде е спаунъра? Виж го, изкелет ма да ни. Фак! Помощ! Аре от мене да мине. Ама ари помощ сега. Скирка го да не. Добре, доволен. Професор Тазобедрев. Да, доволен. Добре, отивам да оцелявам. Бах ти тук нищо няма. Да, бе, нищо няма. Паяци има от всякъде. Добре, продължавам да видя тая пещера тук какво става. На коя минута сме вече? Някаква минута рах, аз не знам. Аре, бе. Добре, извинявам се, но Оу! Някаква много лаги сървъра. Добре, сега какво правиш там? Не ми е ясно. Бия се, ако правя! Добре, идвам. What the fuck, джендър? Аз съм бах. Отзад тебе! Аз съм Спарта. Отпред мене, отзад мене, отчакай. Добре, много лагва този. Добре, сега. Сега, какво иска от мене? Виж го. То пак се би. Аре, би го с джен. Събия се с кол. О, да! Победа! Това е тя. Пак ме изостави. Аре, бе, ко се нервиш, че? Той Без ме изостави. без торчове ще ми свършат. Аз имам 5 пънк. Сега защо се връщаме? Като можем да го цапнем и той да падне долу. Ето. Ще хапна зомби храна. О, емералд! Сериозно. Вземи го. А, Аре, бе! Взимай емералда, че да няма... Само ти ми липсваш! Умирам! Виж как ме прецаква сега. Добре, сега защо не слезеш да вземеш емералда да ми помогнеш? О, че ги убиха, ма, троен хедшот. Добре. Троен хедшот и отзад тебе. Опа! Още има, бе! Джени ме радвам пуска мамка ти. Добре, виж сега зад тебе кое е. Добре, таз Бедрев, ела ето ти емералчето. Той е за тебе. Че ли трябва емералт, за емералт блок. Има много, бе. О, голд! Шкивай голда. Взимай, бе. Ето го лаписа. Ого, там долу ако има диаманти, чакай. Добре, сега защо трябва да му прекъсваш, бе? О, ихе, брат. Фак ме изостави! Ако скоча, умирам. Добре, умирам. Хвърляй ги, бе! О, редстоун има тука. Пускам ти зомбите долу. Оправи се. Еш. Аз се Ще прибрах. направя стачка за... О, емералд. Добре, прибрах се от къщи, аз направя Добре, вижте как лаги сървъра. кирка, диамантена и да си хапна. Добре, само да взема той емералд и... О, 3 емералд ми пусна човек. Браво, е. Бати кирката. Добре, аз трябва да се наям сега. Моите зрители са доказателство. Добре, и аз Моите също фенове. ставам. Горкичките ми фенове. И диаманти, ако намира джакпота. добре, трябва да приключвам този тук, клип. има енчант. Тъмно ще да викам, тук енчант няма. Добре, млъкни. Сори. Трябва да приключвам клипа. Аз бях Дарок D9, отново Аз съм беше пак... Нескуик. Да, Нескуика. И чао. Кажи чао, бе. Чао, и мамето му щеибием. Сериозно, мамето му ще и бе.